Паметните плочи на загиналите във войните ще бъдат поднесени. Венец от Общински съвет град Созопол. Венец от Съюза на офицерите, сержантите от запаса и резерва и клуб Българка. В борбите за свобода на Република България. Шапки долу! На колене! Моля гражданите на колене да почетем паметта на загиналите за свободата на Република България. Thank you.
Уважаеми дами и господа, празничната програма за празника Света Марина започва от днес. След обед от